В залата на новия туристически обект Културен център Жулпаскин днес се проведе 15-то издание на общинското състезание «Аз познавам Видин». Участие в надпреварата взеха отбори от 6 видински училища – Иван Вазов, Свети Свети Кирил и Методий, Любен Каравелов, Петко Рачов Словейков, Цар Симеон Велики и профилираната природо-математическа гимназия Екзархантин I. Община Видин цели чрез състезанието да насочи вниманието към различни теми и сфери от развитието на града и така да провокира интереса и любопитството на младите граждани и бъдещи градители. Тази година училищната надпревара ще протече под надслов «Какво ме кара да се чувствам горд гражданин на град Видин?». Много е важно всеки един от нас да усеща силата на своите корени, които са български и видински. Учениците бяха подготвили видеопрезентации, есета, интерактивни игри, за да покажат какво ги кара да се гордеят със своя роден град. В очите на всички участници Видин е свързан не само с дома, семейството, приятелите, училището, но и с древна история с уникалните забележителности, като средновековната крепост Баба Вида, катедралния храм Свети Великомъченик Димитър Солунски, музеите, сградата на бившата синагога, река Дунав, красивите паркове. Представянето на отборите бе оценявано от жури с представители на Регионален исторически музей, Културен център Шулпаскин и Общинско предприятие Чистота, озеленяване и благоустройство. Поздравления за всички, които организираха и тази година традиционното състезание «Аз познавам Видин», което се провежда в навечерието на духовния празник Димитроден. Всички 6 отбора се представиха отлично, независимо че един е победителен. Вие показахте най-важното нещо, че обичате истински своя роден град, защото го познавате и цените. За мен е чест да връча ключа на старопрестолния Видин на най-добрите. Убедена съм, че той ще бъде в сигурни ръце до следващата година. Бъдете горди граждани на Видин и на добър час! Цветомира Илиева връчи символичния ключ на отбора на средно училище Цар Симеон Велики, който бе определен за победител от журито в 15-то издание на състезанието «Аз познавам Видин». За всеки отбор имаше награда. Торта, приготвена от възпитаниците на професионалната гимназия по туризъм Михалаки Георгиев.